Интересна благотворителна инициатива буквално взриви социалните медии в последните няколко дни. Коя е тя, къде се заражда и какво е приложението й в България? За това ще говорим сега с експертът в областта на дигиталния маркетинг Ален Попович. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Идеята за висящото кафе идва от Неапол. Бихте ли казали първо повече за нея, историята накратко? Преди няколко дни тя беше светкавично разпространена в социалните мрежи. В сряда или четвъртък стана това? Историята беше споделена за пръв път от Александър Георгиев, който успя да преведе историята и да я пусне в мрежата. Тя се съвпадна с годишнина от смъртта на Антонио Гуера, сценарист и режисьор, 20 март. И общо взето нещата след този разказ се взривиха. Може би първата сила и популярност набра именно след разказа на Калин Терзийски, Господи Боже, и тя е човек. И нека си обществото се събуди. Много интересно съвпаднаха всъщност. Съвпаднаха се нещата. Определено. И обществото след този разказ се събуди. Просто историята дойде в перфектен и подходящ момент. Нека да кажем малко повече за тази история. Каква е практиката в Неапол? Това е една традиция, която съществува. Една традиция, която първоначално е тръгнала от малките кафета, т.е. в квартали, в които хората се познават. Тоест, хората, които работят в тези заведения, знаят хората, които често минават през техния квартал, хора, които имат нужда. Но това тук, което искам да отбележа и което е много важно и към сегашните собствениците на заведенията, които са поели инициативата, че именно в Италия това нещо, кафето не се сервира в пластмасова чашка и гонейки човека на улицата, нали, за да си го изпи отвън. В този момент кафето се сервира в заведението. Господина се настанява или човек, който е в нужда, и по този начин му давате възможност да е част от обществото и да бъде човек. Защото тези хората имат нужда да споделят и имат нужда някой да им даде някаква надежда. Така че това е най-важното. Най-важното преди всичко да бъдем човеци. Не толкова, че ще изпият едно кафе, а по-скоро отношението, което ще получат. Абсолютно. Висящото кафе, висящ обяд, висящ хляб, никога не става дума за това. Става дума вече за частица надежда в хората. Хората така стават по-добри и в крайна сметка виждаме повтарянето на историята предай нататък. Всъщност практиката там е, човек влиза в едно кафе и казва 2 кафета и още, например, 3 висящи. Не точно висящи, те казват в повече случаи кафе в аванс или едно платено кафе, и смисъл минават хора, които имат нужда и именно се възползват от това нещо. Като имайте преди, че това е дълбока традиция и смисъл хората много държат на тази кауза и се гордеят с нея. Тоест там по никакъв начин не се злоупотребява с това нещо. Мисля, че ние имаме... Редица са случаи в Турция. В Турция има много хлебопекарни, които дават висящ хляб. Хляба се остава, може да закупиш 2 хляба и се остава на едни специални места и се закача, и хората се възползват от това нещо. Наистина, по този начин се помага на нуждаещите се. Всъщност веднага се появи тук и такава инициатива за висящ хляб, за висяща баничка. Имаме повод за гордост, защото действително за часове се разрасна инициативата. Вече, казахте ми, вие около 130 заведения над 130 са се включили. Над 130, на сутринта сигурно още 20 се включиха. Интересното е, че след висящото кафе имаме висящ сандвич, висящ дюнер, имаме, може за някой да е смешно, ноктопластика, но замисляйки си, аз като познавам много родители, които децата си на абитуриентски бал дори рокля не могат да ушият, камо ли да и направят някакъв маникюр и такова нещо, така че всичко нещо с нуждите си. Как става включването в такава инициатива? В самата фен страница във Фейсбук е измислена една регистрационна форма, в която човек може да остави желанието си, данните на заведението си, обекта, какво точно ще предостави като услугата и смисъл адреса на мястото. Това, което се опитахме с помощ на разни колеги и приятели, помогнаха да се направи един сайт много бързо. Той все още не е пуснат. Това е много важно да кажем. Да, тук е много важно да кажем, защото това е момент, в който ще се осъществява и контрола, който в сайта автоматично ще добавят точките на местата и заведенията, които предлагат такъв тип кауза, като ще има така наречена рейтингова система, в която хората ще могат в смисъл да докладват за злоупотреби и да подсказват дали дадено заведение не прави нещата както трябва. Защото контрола на добрия жест е изключително труден
И не бива по някакъв начин на началото да тръгваме да опоручаваме тази кауза. И това е първият въпрос, който всеки си задава. Как ще се гарантира, че тези пари, които аз оставим, ще бъдат дадени именно на човек в нужда и е много важно тогава да бъдем активни и в това отношение? Мога да го кажа така, нали? Много хора казват, това е страхотна реклама за заведенията и за обектите. Погледнато от една страна, може би е така. Но погледнато от другата страна ще има възможност тези заведения, ако са изявили инициативата и са казали, окей, ние искаме да бъдем част от това нещо, искаме да бъдем добри, те ще, ако злоупотребят с това нещо, ще стане антиреклама. Така че, в крайна сметка, наистина трябва да се научим да сме общество, което ще решава проблема и ще бъде част от тази кауза, а не общество, което ще попречи на тази кауза да се случи. Защото много ще е хубаво след една година да видим в чуждите държави как са почерпали от опита на България и са прокарали това нещо. Така е, със сигурност. Как се определя на кои хора да бъде помогнато? Тук не трябва да кажем, че става въпрос винаги за нуждаещите се хора. На всички ни се случва по някой път да не ни достигат стотинки за нещо. Но може злоупотреба и по този начин да се получи. Човек, който няма нужда да отиде да каже... То едното добро дело винаги има съмнения, но винаги добрите неща намират правилния път да се случва. Това типичен пример ще дам. Това е едно утре, когато аз дара старите си дрехи на червен къст и да се усъмна дали те ще достигнат до човека. Или си добър и вярваш, че с това нещо си направил добро, или винаги търсиш съмнение. Българите сме добри по природа. Наистина. Просто ни липсва самочувствие. Самочувствие, че нещата може да доведеме в този ред на мисли и те да бъдат правилни. Просто наистина трябва да се умеем да загърбиме стереотипите, които сме се научили от миналото и наистина да повярваме, че може да правим добри неща и че това нещо може да се случи. Всъщност в трудни ситуации сме го доказали. Сегашната е такава, безспорно. И наистина това е един лъч надежда, който се появява на фона на цялата каша, цялата криза, която преживяваме, е политическа, икономическа и какво ли още не. Искам да ви кажа само едно нещо. Направих си просто равносметка. В смисъл, взех на баба ми пенсията. Когато сметнах всичките неща, които тя може да плати като сметки, абсурд да й остане за кафе, за камо ли нещо. Възрастните хора си разпределят нуждите до стотинка. А това е лъч усмивка, лъч надежда. В крайна сметка, това казвам, не става въпрос за висящ продукт, става въпрос за надежда в хората и че обществото може вече само да си помага. Тоест, виждаме една голяма сплотеност и в крайна сметка това нещо, което се случва, България се събуди към хората, които се нуждаят от това нещо. Представете си, ако имаме 4 милиона българи, които участват в тази кауза, 4 милиона да направят по един такъв жест на ден, неименуемо, един жест ще му се върне. Ще направи пълен кръг. Именно това е смисъла на предай нататък. И смятам, че сме българи като народ, сме достойни да направим това нещо така, както трябва и за да може редици поколения да се гордеят след време с нас. Голямата трудност е, след като има такъв силен старт тази кампания, да бъде продължена. Имате ли нужда от подкрепа, от участие в организацията, в поддръжката на информация? Аз искам да кажа, че тази инициатива не е наша. Тя е на хората. Хората разпространяват достатъчно умело добре. А ние, може би, просто в началото запалихме пламъка. Пламъка, който вече прерасна и бушува в огън. Сега всичко е върху обществото. Обществото може, смисъл се помага, но редица са хора, редица са групи, които са тръгнали в социалните мрежи, смисъл... Основното може би информацията точно да се разпространи. Точно така. Диана Гошева направи група, която е група Висящо кафе, който вече надброява и тя 8000 члена. Вътре можете да видите хора, които дават всякакви съвети, предлагат всякаква помощ. В смисъл, дори един сценарист написа сценарий за филм за тази кауза. Така че хората с каквото могат допринасят. И неминуемо доброто се случва. Не е нужно то да бъде контролирано. Хората просто се умяват. Както казах, добрите неща винаги намират правилния път. Интересно е, че тук социалните мрежи напълно оправдават своето наименование.
До сега говорихме повече за обмяна на информация, за така поддържане на едни приятелски отношения между хора, които живеят далеч, корпоративни отношения с клиентите, с служителите. А сега вече виждаме действително социалното, съпричастността към собствените съграждани, към хората, които живеят около нас. Абсолютно. Аз и преди съм го казал, социалните мрежи не са някаква революция. Те са просто нов етап от развиваща се технология. Преди време хората са събирали по различни места и са споделяли това, което ги притеснява, или споделяли хубавите моменти. Социалните мрежи са медии на обществото. Там всеки, който има идея правилна или бързо нещата се разпространяват. Това са медиите на обществото. Именно затова сме свидетели в близките години назад колко социални кампании и каузи тръгнаха от социалните мрежи. Наистина и на колко много хора се помогна. И такива кампании, които преобърнаха дори хода на политиката, знаем някои много важни решения, бяха взети именно под натиска на хората, които се организираха в социалните мрежи. Това, което искам да кажа, че обществото може да бъде чуто. И то има място, където да изкаже това, което го мъчи, което го притеснява. Именно това дават социалните мрежи. Бихте ли ни споделили някои други интересни инициативи, които се заслужава да бъдат продължени? Като типа висящо кафе или... По принцип, такива каузи, които именно в медиите, в Фейсбук, в другите... Това са общо взето каузи за хора, които се нуждаят от някакво скъпо лечение. Обикновено в Фейсбук редица, примерно, да помогнем на Амелия. Не знам дали си спомняте. Да, имаше няколко и в момента има такива кампании. Има, да. И смисъл за тях социалните мрежи са последното спасение. Смисъл, защото обществото там решите само на себе си. И именно това е смисъл, да дариш на човек надежда. Не става въпрос за колко сума имаш да отделиш, но да дариш на човека надежда. Има и още да го подкрепиш. Дори смисъл да изразиш... Да, в този момент дори и това е важно. Дори и това е важно, да. Чисто психологически. Една интересна тенденция наблюдавам, така едно партньорство между социалните и традиционните медии. Защото подобни кампании вече много бързо се подемат и от пресата, от електронните медии. Аз, например, видях в средата на миналата седмица това съобщение. Стори ми се наистина много интересно. Веднага вие пък реагирахте въобще с цялата тази кампания. Свързахме се и ето, че вече сте тук при нас. Междувременно във вестниците всеки ден вече, в тези няколко дни буквално, има нови и нови публикации. Там и броя на заведенията се увеличава, което е много добре. Същото може да кажем и за тези кампании, за които вие споменахте, за така спасяването буквално на живота на много млади, най-често хора. Обикновено традиционните медии започват да обръщат внимание на социалните мрежи. Те виждат как да кажа, насоката и обществото, от което на каква тема се вълнува и подемат. Нали, традиционните медии и социалните медии станаха един общ, така да кажа, обща посока. Което е добре, защото от конкуренти, в началото така се говореше, че много ще бъде оспорвана конкуренцията. Сега вече си подават и ръка за партньорство, което е много добре. Абсолютно. Много благодаря за този разговор. Успех желая на кампанията. Благодаря. Ален Попович с коментар за иновативните благотворителни инициативи, които все по-често намират приложение и у нас.